Всички искаме резултати и в това няма лошо. Лошото е, че в днешно време става все по-вероятно човек да не получи точно тези резултати, които очаква. И проблемът не е в резултатите, а в очакванията. Нека обясня. Наскоро един от хората, с които работим заедно в абонаментната ни програма HeyPB, ми зададе въпрос, който за съжаление сравнително често срещам. Попитаме: Тишо, колко реалистично е за работещ човек, който не спи в залата, да направи някакво фит тяло, след което ми даде за пример тялото на популярен чуждестранен фитнес модел и треньор. Името на треньора умишлено няма да спомена, но ще споделя мнението си, че това как изглежда е много вероятно да е в много голяма степен плод на употребата на забранени медикаменти, т.е. стероиди. Със сигурност обаче е вложено и много дългогодишен труд от към тренировки и хранене, това също е безспорно. На този въпрос съм отговарял и преди, но на други хора в други ситуации, но този път реших да направя отговора си публичен. Честно казано, напълно разбирам защо много хора си задават този въпрос. Започват тренировки, започват да се хранят добре, прогресират, постигат резултати, но нещо липсва, нещо не е както трябва, поне според тях. Това, което не е наред, е огромната разлика, която наблюдават между своите и някои чужди резултати. И не просто кои да е чужди резултати, а предимно на хора, които си изкарват хляба като фитнес модели и състезатели, влагат изключително много усилия и време както в тренировките си, така и в храненето си. И не на последно място по важност, много от тях са на помощни вещества. Тук се появява и сериозно разминаване в това какво човек разбира под фит тяло. В очите на много, ако не изглеждаш като някоя нацепена батка, нищо лично към тях, значи не си фит. Това пречи много сериозно на хората, които така или иначе постигат страхотни резултати, да ги оценят като такива. На фона на всичко това се открояват и маркетинговите послания на треньори и фитнес компании, които, за да се отличават и да бъдат конкурентни, често са принудени да обещават кой от кой по-феноменални резултати в най-кратки срокове. И всичко това води до една измамна реалност в съзнанието на обикновените фитнес любители, чието служебни задължения нямат нищо общо с това колко им е голям бицепса и колко вдигат от лежанка, чието приоритети в живота също значително са по-различни. Те просто искат да са здрави, да изглеждат добре, но лошото е, че същевременно са склонни да влагат все по-малко усилия и време, тъй като навсякъде им се внушава, че такива не са необходими. Внушава им се, че има един специален хранителен режим, че има магическа тренировъчна програма, чрез които само за 12 седмици може да се постигне невероятна трансформация. Получава се едно страхотно объркване за това какво можеш да постигнеш, за колко време можеш да го постигнеш и какво ще се изисква от теб, за да го постигнеш. Забравя се обаче да се спомене, че този резултат не е универсален за всички и е силно зависим от редица индивидуални фактори. Забравя се да се спомене, че устойчивите резултати изискват време. Това не са секси послания. Те не продават така добре. Това създава проблеми за самите треньори, от които вече се очаква да заработят веднага и да дадат едва ли не моментален резултат. Точно както един тостер. Натискаш един бутон и след 5 минути имаш идеално препечена филийка. Треньорството обаче не работи така. Докато тостерът или работи, или не работи още при първото натискане на бутона, то треньорският процес се развива във времето. Докато тостерът работи най-добре, докато е нов, постепенно се разваля във времето, докато в един момент се щупи и спре да работи, то при треньорството нещата стоят обратното. Започва се от нулата и с всеки изминат ден нещата стават все по-добри. Да си треньор не означава просто да можеш да напишеш тренировъчна програма и хранителен режим. Да си треньор, при това добър треньор, означава да можеш да изграждаш добри взаимоотношения, да знаеш как да комуникираш с различните хора и да знаеш как да се поставяш в техните обувки. Да виждаш и усещаш нещата така, както ги вижда и усеща клиентът и да можеш да адаптираш пътя пред него, независимо от случващото се. Да можеш да му помогнеш да развие и изгради своята най-добра версия. Не споделям това с цел да се оплаквам колко трудна или лесна е работата ми като част от екипа на BB Team. Споделям го, защото това е важно и за хората, с които работим и потенциално ще работим. Защото не малко от тях от една страна идват с погрешните очаквания за резултати, които могат да постигнат, но същевременно не дава достатъчно време на треньора да разгърне както собствения си потенциал, така и този на човека срещу него. Много хора могат да постигнат много, но тъй като им е внушено, че всичко трябва да става супер лесно и супер бързо,
когато един треньор не може да даде такъв резултат едва ли не веднага, те се обръщат към друг треньор. И така, скачайки от треньор на треньор, човек сам се обрича на провал или посредствени неустойчиви резултати. С всичко това ми се иска да се обърне повече внимание на няколко основни неща. На първо място, не омаловажавайте резултатите си. Не ги сравнявайте с тези на околните, защото колкото сме еднакви, толкова сме и различни. Това, което може да е постижимо за един, може да не е за друг. Изградете своята най-добра версия. На второ място, не очаквайте треньорът да свърши нещата вместо вас. Треньорът може да ви покаже пътя и да ви подкрепя, но вие лично трябва да го извървите. На трето място, не смятайте лесните и бързи резултати за нещо нормално, колкото и в интернет да се тръби обратното. Виртуалната реалност, в която прекараме все повече време, е особено подвеждаща и често се различава коренно от истинската. И на четвърто място, дайте възможност и достатъчно време на треньора да ви помогне. Изграждането на добри взаимоотношения помежду ви е от критично значение за общия успех, а изграждането на взаимоотношения отнема време. И нещо наистина съществено за поставянето на реалистични очаквания е да разбирате и помните, че не всеки от нас има еднакъв генетичен потенциал. Някои хора просто са по-надарени от други. Ако искате да научите какъв е вашият генетичен потенциал, препоръчвам да изгледате това наше видео. Ако искате да научите как може да подобрите своята спортна форма и начин на живот, използвайте линка в описанието. Благодаря на нашите приятели от CrossFit 681 за възможността да заснем това видео в тяхната зала. Ако сте CrossFit ентусиаст или пък искате да опитате, тук ще намерите всичко, от което се нуждаете.